Много благодарим! Нека да ви кажа набързо и няколко думи за нашата кампания и спей обичам те на български. Съседение по Туми и страната от 2016 година и сме направили в концерти в много-много градове. Искаме да кажем две основни неща с кампанията ни. Едното от тях е, че в българският ефир, в българският радиоефир, казвам го не само като музикант, казвам го и като слушател, като всички вас, в българските фирми се иска да звучи повече българска музика. Защото, съгласен ли сте? Още с първите думи такава подкрепа. Защото оставам с впечатлението, че България има радиостанции, които все едно не излучат от тази територия, за която са умирали нашите деди. И нашите деца растат в една мерина среда, където не чуват и не разпознават български език в музиката. Защото българската музика е част от българската култура и когато ние пренебрегваме, на нейно място се настанява нече друга култура с цялото ми уважение към цялата световна музика. Така ли? България е изключение в световен мащаб в тази си практика, където и да пътуваме по света и отидем в дадената държава и се пусне местната радиостанция по музиката, която звучи там, аз разбирам къде се намирам. Иска ми се това да бъде и в България. Защото, как да ви кажа, създаването на хубава музика е един продължителен процес и особено малите момичета и момчета, които сега стартират аплодисменти за изпълнителят, който започва концерта, страхотни гласове имате в сила. Тези млади момичета и момчета, за да достигнат до онзи хубав период в своето творчество, когато ще написат истински силните си песни, които всички ние да обичаме, и когато не виждат, че това, което създават, не се излучва в радиостанциите, много от тях се отказват, започват да работят нещо друго и не достигат до този период. Следващото нещо, с което акцентираме в нашата кампания е, че една част, казваме го и като родители, момчетата от групата, на Мишо съвсем наскоро му се роди детенце, 4 деца и вече има бела ваниста. Момченце, да му е живо здраво. Една част от новата българска музика, ние като родители, нейното послание не искаме да достига до нашите дечица. Няма да назовавам имена, може би сами се сещате, но нека да така едно намигване към всички колеги, които създават музика в България, че преди музиката да бъде средство за забавление, преди да бъде шоу, бизнес и каквото и да било друго, преди всичко музиката е изкуство. А всяко едно изкуство трябва да се гражда в душата на човека, колкото и клиширано да звучат тези думи, казани от мен тази вечер. Защото дечицата са именно тези, които изключително много се влияят от музиката. Тяхната естетическа пропускливост е много, много широко скорена и те взаимстват. Така че искаме до децата ни да достигат истински силни и стойностни послания, които да изграждат в тях силни и стойностни хора. Съгласни ли сте? Ами това е кампанията, това искахме да ви споделим. Благодарим ви! Ще се радваме, ако възприемате група Хоризонт като група с мисия, група с позитивно послание. Тези неща, разбира се, ги казваме с усмивка, защото музиката, с която се занимаваме, е една от най-прекрасните професии. Та следващата песен, която... Това е причината да ви свирим всички тези златни български хитове, защото те са създавани във времена, когато звучеше повече българска музика в ефира. А следващата песен съдържа в себе си онова силно, хубаво послание, което те докосва независимо на колко си години и в какъв период от живота си преминаваш. Чуйте за коя песен става въпрос и ще пеем отново заедно. Хайде си! Yeah.
Субтитры сделал DimaTorzok.